Какво би станало, ако човечеството спре да използва изкопаеми горива? Човечеството в голяма степен зависи от изкопаемите горива за енергия. Какво би станало, ако спрем да ги използваме? Намаляване на емисиите, значително намаляване на парниковите газове. Възстановяване на екосистемите, подобряване на качеството на въздуха и водата, възстановяване на природните хабитати. Енергиен преход, преход към възобновяеми енергийни източници като слънчева и вятърна енергия. Зелени работни места, създаване на нови работни места в устойчиви и технологични индустрии. Начин на живот, адаптации в транспорта, индустрията и енергийното потребление. Политически предизвикателства, необходимост от глобални политики и международно сътрудничество за управление на прехода. Премахването на изкопаемите горива може да доведе до по-чисто и устойчиво бъдеще, но изисква координирани и значителни усилия.